Здравейте с поредното видео за екзотични плодове. Днешното видео ще ви разкажа за един невероятен сорт хинап. Това е презентация на сорта Жу -тао Цао. Абе, китайска работа, китайски имена, те си ги мислят така. Много рядък сорт, не е нов, старе. И с много добри вкусови качества е. Ето да видите малко по-така отблизо дървесината, виждате, че няма бодли. Това е култивиран сорт, не е като тивите с бодли. В България малко хора, които са запознати с хинапа, знаят, че традиционно той има бодли и са свикнали да гледат бодли. Ами, този сорт няма. Няма. А плочетата му имат интересна форма, като на матрешка. Ини дебелички дупита и малкички главички, които наподобяват матрошка няма никакво значение това. Но формата просто се различава от традиционния хинап, който е като маслинка, като форма. И не са няма бодли. Виждате от по-близо. Фокус. Няма никакви бодли. Няма да се бодете. Което си е вау. България основните култивирани сортове без бодли са ли и ланг. Ланг не става за нищо по мое мнение. Окей, става за сушене перфектен за сушене, но за всичко останало прясна директна консумация и така нататък. Няма достатъчно захарност по дяволите и не е толкова подходящ. Също така, всякакви дъждове, където е дъждовен регион или с нормални дъждове да падат, не става. Той не понася дъждове. Никак. Влочетата просто се разпукват никакъв търговски вид няма да имат после и вкисват още по-лошото. Вкисват, напад ги и мушички, дори да не вкиснат и се развалят, ферментират. Не става този сорт, според мен, освен за сухи региони, много сухи, много горещи, там би бил подходящ. А и... А и няма захарност много обаче. Това не ме кефи в него. Трябва да се чака да се изсуши. А този си е хубав както дивите имат захарност и вкус. И този също има. Много, дори, дори, постигнато е много по-добро вкусово качество. А, ли, какво да кажа за него? Идеален е от много гледни точки отношения. Едър като прасковка, като така дива праскова. Също, също за съжаление има сортове, които имат малко бодли от него. Има и без бодли май. От ли. Uh, той и Ланг, мисля, че от костилките им не пониква нищо. Няма значение, това не е видео за тях и тези софтове, това са просто Ли и Ланг най-известните популярни култивирани софтове в България. Но има много други, това искам да кажа и този е един от тях, този е един от тях от другите култивирани сортове, и е с много добри вкусове качества. Много ценен, препоръчвам го. Жу, тао, Ако го нямате, набавете си го. Просто вкус е несравним. И това е. Около стотина резника имам калемчета, които мисля... Тоест нямам около стотина, видно. Но за около стотина имам предвид фиданчици. Смятам да родя ще ги присъдя тия е пресадки, клемчетата и живот и е здраве. Надявам се да видим от тях прехванато и да ми дава този софт. По-друго мога да кажа. Не си губете времето да го вкоренявате. Хинапа няма да стане. Просто почти невъзможно. Е много трудно. Но за присаждане е идеален. Друг вариант е да го вкоренете, докато е на дървото с една турбичка и с а, или шешенце малко от минерална вода, такива пластмасови и за няколко месеца да се вкорени, да си пусне корени, режете клона после и имате коренище голямо. Така може върху дървото да вкоренявате, но само отрезник абсурд просто. И ако обичате хинап, ако обичате по-специални сортове хинап. За това видео би могло да ви бъде полезно с този ценен сорт, защото няма много информация за хинапите по принцип в интернет, като цяло изобщо. Това е култура, която е местна за Китай. И тук просто информацията е много скъдна в Европа. Не, че е съвсем непозната култура, но не е популярна. Не е популярна и съответно няма особено много информация за такива по-специални сортове, като жута от примерно, че наистина притежава много добри вкусови качества. Много добри. Това е сорт, който е на 5 десетилетия поне. Не е нов. И въпреки това няма информация за него особено. Защото просто България не се и в Европа изобщо не се отглежда хинапа като популярна култура. Вижте красота. И Просто трудно бихте могли да попаднете на информация за сортове, които се струват. Има много сортове. Много сортове има, но не всички са така ценни вкусовете им качества. Пак повтарям, примерно, Ланг, един от най-популярните, няма никаква захарност почти. Така че това напълно го отрязва, според мен, от много неща. Както и де, да не бърборя празнословия, отново жу, тао, дзао, които се интересуват от този сорт, може да зададат въпроси в коментарите и ще отговарям. Надявам се по някакъв начин все пак за някого по-специфична група хора, за някого да бъде полезно това видео и този сорт. и да бъде оценено. Ето, никакви бодли. Никакви бодли. И перфектни вкусови качества. Просто идеалната комбинация. Ами това е от нещо. Видео за жута от Презентирах този сорт. Оскъдно, но все пак го показвам нагледно, да се види, че дървесината няма бодли. И казах няколко думи. Основното, че наистина вкусовите качества са вау. Наистина вау. И това е. Мога да благодаря на Георги Благов от полето Благоевградско че ми помогна да се здобия с този ценен сорт. И това е. Ако ви е било полезно по някакъв начин това видео, поставете палец нагоре да напредваме системата на YouTube и ако не сте се абонирали към канала, абонирайте се, разгледайте другите видеа и до нови срещи и нови екзотични плодове. Хинап, жу, тао, зао.